Пламен Василев Орешарски е избран за министър-председател на Република България. Заклех се. Така започна да тече времето на кабинета, дошъл с мандата на БСП след зимни протестни вълнения и тежки предсрочни избори. Роден на ръба, благодарение на един златен пръст. Гласът от „Атака“, който осигури това заседание днес, е мой глас. Задачата, която трябва да стои като минимум, е в края на мандата всички български граждани вече да имат много повече надежди и по-голяма увереност, че пътят е прав. Още при първите назначения обаче общественото недоволство изригна. Най-силният трус настъпи на 14 юни. Предлагам за председател на агенцията да бъде избран господин Дилян Славчев Пеевски. Заклех се. Със сигурност няма да има разчистване на сметки. Те работят само за държавата и за нейните граждани. След това назначение и по начина, по който то бе извършено, моят кредит на доверие е изчерпан. Хиляди излязоха на най-масовия протест у нас, сравним с големия митинг за промяна на СДС през 90-та година. Пеевски не оглави ДАНС, но протестите продължиха с пълна сила. А кой стана най-задаваният въпрос? Чия е номинацията всъщност? Кажете истината. Трудно ми е в момента да кажа кой за първи път е споменал това име. Кажете истината. Искате да изложите? Разбира се, че е предложение на Движението за права и свободи, защото господин Пеевски е депутат и част от ръководството на ДПС. Въпросът за това кой е номинирал господин Делян Пеевски е изчерпан с отговора на господин Пламен Орешарски. Ще подадете ли оставка? Оставката, за която ставаше въпрос, какво ще реши в момента? Оставка не дойде, но един бял автобус за малко не уби протестиращи. В дългата нощ на обсада на парламента, където бяха и няколко министри. Това изпитах в този момент все персонално усещане. Благодаря. Безпрецедентно роди се явлението контрапротест в подкрепа на Орешарски. Не искам да рапирам в момента, не съм тук дошъл да правя концерт, искам се да кажа, няма да пуснем Борисов на власт! Няма да пуснем Бойко, гледаш ли бе? Именно лицата на контрапротеста бяха на редовните срещи на Орешарски с граждани. В момента си позволихме да посъветваме и премиера как да направи една обучителна програма на медиите, какво е новина на деня. Защото българските медии 50 дена е новината на деня, барабани и тупани. Кажи си, Иване, задава ли са ми и друг път такъв въпрос? Но защо не си кажеш? Имаме ли медиите право да зададем въпрос? Не. Не сте поканени в това си качество. Съжалявам, не е време за пресконференция. И след протестното лято оставка не дойде. Затова ранобудни студенти окупираха Софийския университет. Месеци наред премиерът търсеше изход през задни входове. Кабинетът остава в историята и с някои иновации. Регионалното министерство беше разделено на две. Какви са приоритетите на новото министерство на инвестиционното проектиране? Вие ли се затруднявате от това? Не съм млад кръстника. Спортът попадна в ръцете на филолог. Пълен конфиденс. Внимавам да се дозирам. Защото ако съвсем се потисна, сигурно минимум една седмица ще изпадна в интровертност на духа. Имахме и заместник-министър на вътрешните работи само за няколко часа. Иван Иванов беше уволнен заради съмнително минало. Осъденият в Бразилия за наркотрафик олимпийски шампион Галабин Боевски се завърна в България преждевременно, изненадвайки външния, вътрешния и правосъдния министър.
Некоординираност и противоречиви правителствени реакции се забелязаха и около съдбата на Южен поток. Още един скандал, съчетан с обвинение от прокуратурата. Получи го не кой да е, а шефът на кабинета Мария Дивизиева за участие в скандален проект по време на едно друго правителство. В разгара на криза с парите за здраве, Таня Андреева попадна в горещ спор. В отпуск ли е или не? Кога последно бяхте на плаж? Последно на плаж бях миналата година през август месец. Началото на края на кабинета настъпи след евроизборите. ДПС неочаквано за БСП издаде тежката присъда, обявявайки се за нови избори. Властта не спря работа. Бетонира с законови промени главният секретар на МВР, а Външното министерство назначи 105 дипломати, включително служител, чиято работа ще започне на 1 януари 2015 година. Коректно ли е да се правят назначения с бъдеща дата? Защо да не е коректно? Финалът на управлението съвпадна и с още един финал на финансовата империя КТБ, както и с невиждан скандал между нейния собственик Цветан Василев и Делян Пеевски. Анализатори и наблюдатели с недомлъвки намекват, че тази война между двата колоса катализира разпада на коалицията БСП и ДПС. Това правителство е наредено и съдебната система наредена от тая група от години. Само че вие не можете днес да кажете кой от наредените хора от групичката към кого днес ще се прикачи. Ще има хора, които ще бъдат за банкера, ще има хора, които ще бъдат за Делян. Докато под въпрос беше поставена финансовата стабилност на страната, властта заложи на мълчанието. Институцията, която отговаря за банковата система и за стабилността на банките, не е правителството, а е Българска народна банка. Скандалът с КТБ е и поредният удар върху имиджа на прокуратурата. Ние се превръщаме в един универсален сапун за пране, с който всеки се опитва да си мие ръцете. На раздяла кабинетът поиска и актуализация на бюджета чрез увеличение на държавния дълг. Оставката дойде, но въпросът кой остава? Следващия въпрос.